За нас действията на господин Ерменков са провокация към националната сигурност на България. И нищо друго извън това. Като народен представител, господин Ерменков, ако е бил загрижен, е имал възможност да провери и да има достъп до всякакъв тип информация, какъвто по закон му се полага. Да бъде допуснат и в различните институции, които биха могли да му дадат такава информация. За нас неговото поведение е продиктувано или от тотална неадекватност, която е недопустима за народен представител, или от злоумишлени действия в нарушаване директно на националната сигурност на България. И в този смисъл ние сме озадачени и от поведението на бившия кмет на Шумен, който в същия период от време публикува също във Фейсбук информация, че Шумен е облъчен с радиоактивни вещества. Надяваме се това да не е координирана акция на Българската социалистическа партия, но за да имаме доказателство, че това са индивидуални акции на тези хора, призоваваме колегите от БСП и ръководството и председателя на БСП да поискат оставката на господин Ерменков като народен представител и ако той не я подаде, да го изключат от парламентарната си група. Това би било доказателство, че те не участват в подобни изключително опасни акции, защото такъв тип поведение нарушава доверието между базовото доверие, свързано с националната сигурност между институциите и гражданите, и ако утре действително има проблем, хората няма да знаят на кого да вярват. А това е може би един от най-опасните моменти, които могат да се случат в рамките на българската национална сигурност. Имате ли информация до каква степен хората са изпаднали в паника? Ами информацията, която е публикувана от господин Ерменков, е публикувана от редица медии. Аз това виждам. От редица медии. Сега в каква паника хората и всеки човек по-отделно е изпаднал, но съм убеден, че хората са били силно притеснени, защото информацията идва от човек, който по принцип разполага с много сериозна информация. На всичкото отгоре забележете бивш разузнавач от Държавна сигурност. Ако това е било разузнаването на Държавна сигурност, аз вече знам защо падна комунизма с такива хора, експерти. Може ли